Здравейте, приятели! Днес ще играем Clash Royale. Сега ще ви покажа дек как да се дигнете от 4-та на 5-та арена. Ето го и него. Той има Giant Skeleton, Goblin Varel, Mini P.E.K.K.A, Hawk Rider, Принц, Скетарка, Скелетна армия и Рейдж. Не е чак толкова скъп дека. Ако имате картите, си го направете. Вярвайте ми, ще ви помогне. Ето ги и моите карти. Аз съм на 5-та вече. Може и да си добавите голямата пека към на Рейча на мястото. Както вие си поискате, нали? Как да ви кажа? Ето и аз съм на 5-та арена. Скоро си дигнах. Мога да ви покажа един добър клан Никсър. Има и един Гоблин Генг, той, който аз преди бях в него, много ми харесваше. Но излязах от него, защото честа много бавно го пълнят. В този за 2 дена е готов. И хора, какво да ви кажа? Искам вече да съм 8 левел да играя турнамент. Но ми трябва 300 и няколко XP, за да съм 8 левел. И не забравяйте да чукнете един лайк и да се абонирате на моя канал, ако искате още клипчета, нали? Чао, хора!